копелета. Днес ще поканя най-голямото копеле в Живи 2, а то е Троян Мучков. Ай, сега е тук се да. Здравей! Абе, кавай, знаеш какво здравей, ще ти кажа, бе, господин, не може значи да се ръжете, водиш, бе. И аз влизам, бе, кани тук, вика, хопеле, ама майка ти е хопеле, бе, господин. Може да говориш нататък, защото дъха ми е ужасен. Ама това не ме ти, бе. Не ези на водичка да ми се оправи. Ще пия, водичка. Какво друго да... правя, бе, ма ви само ме снерете някакви, тука дай ми лед, какъв лед, бе, Дай ти на лед човека, че иска, бе. абе, Как? Чакай малко сега. какво искаш да ти кажа, бе, Как ти се- си пълен време, бе, макари тука и пуска някакви чолки, Добре, как се чувствате откакто се изместите в Живи 2? Ма как да се чувстваме, господин, не се каква госпожице, се чувствам много добре, не ме търсят от всички телевизии. Имах предложение от ЕТВ, много свидори в Живи 2, гейко става. Какво прави твой приятел да си взе? Не сняло много само пичаме. Си И как- борим. Едно. Ето даже пуснахте негова песен. Добре. Какво Защо тогава- добре? Какво? Защо тогава мразиш неговата песенка с големи приятели? Защото... аз не знам, бе, господин. Пак ми обърка госпожице. Антония. Да. Защо толкова много ви хранят в вашето шоу? Защото нас нямаме самоглавие, някой трябва да Тоест, ме нахрани. Ви псуват. Кой те псува, лапам човека? Ма как тебе няма да псуват, като ти си пълен олего време и волиш това От мен ме скапано. харесва. Кой да хареса? Харесва то ние от гей паралата харесва. Озе, Ти си по гей парада, тъй че не знам. не, ти си главен, отчасти в гей парада, ти си... Всички са за теб, гей парада, и са за теб и те подкрепят плътно. Да. Сега. Сега в метала, Тук в... сега съм в пълно, сега Примерно. аз ще Примерно. помогя. Не ме интересува ти какво ще кажеш сега. Аз ще помогя това пошло и казно предаване. Да. Правилно. Не. Покажи скриването на езика. Ще го покажа, други работи ще покажа. Вие нямате какво да покажете. Има много за показване. Хорошо, ми. Сега с малко ще бъде предаването, ще отдели само 2-3 часа. Това е едно късо и кратко предаване, което обмисляме Айде, говори сега. от 3 часа. Предаването да го наречем 6. Да. Айде, давай, че Защото стана не това стига. да речеш. Как се чувствате? Как се чувствате, откакто ви уволниха господин Антонов? Как се чувствате, откакто гостувахте при Азист? Аз не съм гостувал през... Ти гостува? От тях? Не е вярно, вие гостувахте, защото вие сте... Вие Вие съм сте- от нея телевизия. Не съм федерачната гостувал. телевизия. Не съм гостувал при него, бе. Да. Да, не си, нали беше казал, че гостуваш? Аз какво съм казал, това няма значение. Ма просто няма абсолютно Виж никакво какво значение. правите, бе, виж, че вие вода не мога пиете, бе. А ти да не бе да можеш да пиеш вода, бе. Не може Гледай какво направи. Аз, уважаеми зрители, не съм можел да пия вода. Айде, ще дойде. Дами и господа,
представих ви Троян Лучко. Ай, ще ви опя. Дай билет. Дай господа, това бе всичко от нас, следващия път.